за дърбепцата къпра. Днес ще отворим нещо, което за първи път излиза и не е покемон. А са Дигимон карти. 20 години по-късно след първите покемон карти излизат Дигимон карти. Така че не знам нищо за Дигимон, освен че има повече Дигимони и Диджимони, отколкото покемони, и еволюират. Примерно котенце става в динозавър, динозавъра става в хладилник с бормашина и за някакво друго оръдие с някаква картечница. И това е, има 7 фази еволюции. И това е. Но спокойно. Ще отворим и покемон карти. И други покемон карти за... За да не е скучно. Да започваме. И така, както пише на кутията, има 12 карти, 24 пакета. Ще ги отворим. О! Тук има някаква промо карта. Ето как изглеждат тук промо карта на някой герой. Сигурно това е трейнер карта. Така, така иши. Тук има нещо по-специално, което не знам какво е. И така изглеждат пакетчетата. Той то. Има 24, аз имам 3 останали пакетчета с покемон карти, които са Слънце и Луна, космическо затъмнение. И така, ми ще ги разделя на по 8. О, имаме доста за отваряне. Така, започваме с първото и има някакъв, който не знам какъв е. О, тези си имат направо за късане тук. И така, не знам дали има някакъв трик с карти или... Ама е за колекциониране. Тук изкарахме някаква карта. Имаме Mushroomon. Това не звучи оригинално. После... Картофено пюре. Делфин. Острие на истината. Чармандър. Робот. Вегимон. Изстрелвач на паяци. Даркмон. Мре, някакво котенце може да се превърне в това, да еволюира в това. Така както споменах, дори не знам как се играе тази игра. Това нещо и това, дето го видяхме отзад. И не знам дали изкарахме нещо хубаво, така следващото пакетче. Така, за всеки 8 пакетчета ще отворя по едно с покемон карти. Така, тук има някакъв динозавър. Клинкланг. Капуримон. Вилмон. Нещо. Импмон. Импидимп. Цукаймон. Дейвид Рейман. Керумон. Някаква маймуна. Ай. Това изглежда малко по-така карта, ето е нещо и това не изглежда зле. И тук имаме това, дето
и списък с картите. Така, нахвърлил съм тук пакетчетата на масата и ги отваряме бавничко, малко по малко. Май няма трик с карти, само махаме това, дето е списъка и гледаме, тук имаме някаква змия, този го изкарахме вече. Five Nights at Freddy. Нещо златно. Куче, котка, не знам. Някакъв робот. Някакъв робот като паяк. Розово пиленце. Зелено пиленце. Куче. Засиян, това ти ли си? Това нещо. Някакъв ангел. И това е. И честно казвам, не изглеждат зле картите. Вие ако сте фенове на Digimon, Digimon или както там е по-правилно да се нарича, споделете малко за тях, защото аз си представа си нямам кой е това. Digimon излезна горе-долу няколко месеца след Pokemon, поне доколкото аз си мисля. Като бях малък, първо даваха Pokemon по телевизията, след това почнаха с Digimon за кратко, обаче май не събра толкова много почитатели. Той като цяло Digimon няма толкова почитатели, колкото Pokemon. Неотдавна гледах видео с Пайро, т.е. Литлио, това ти ли си? Някакъв рок. Неотдавна гледах видео с какво щеше да бъде, ако Digimon беше станало най-известното. В смисъл, беше станало по-известно от Pokemon. Ми, не знам. Някакъв клон тук. О, този дракон змия изглежда готин. Сила 10 000. Какво пише тук? DP. Какво е? DP. Дълъг пенис. Тът, мисля, че отворихме 4 пакетчета вече. Пакетче номер 5. Ето това нещо, това трябва. Списък с карти, не знам кое. Това го получихме също и този делфин. Това изглежда готино. Вулканион. Нещо тук. Чармилион. Още един Чармилион. Този Таунфлейм. Това животинче изглежда готино. Ето още един Чармилион. Тук е някакво детенце от Трейнър карт. Този е главният герой. Тай Камия. И още една. Сора. Татинучи. Ако не знаете, Digimon също е японско. Така, отворихме вече пакетче номер 6. Жалко, че на Pokemon не продават такива големи бустери. Където да отварям много пакетчета с покемон карти и така. Имаме някакъв електрически Digimon. Това нещо, а това отдолу да не би да е Милсери. Абомасноу. Охлюв. Нещо.
Таунфлейм. О, този път ново. Херакрос. Някакво чудовище там, не знай, но Титамон. Някакво момиченце, някакъв ангел и това. Това нещо. Така, това е, ни беше шестото пакетче. Отваряме пакетче номер 7. Ще има много да чисти след това. Така, имаме нещо розово. Това изглежда като цвете. Това може би е Руселия. Някаква маймуна. Този съм го виждал преди. Динозавър. Още един Чармилион. Вълк. Клон. Вампир. Вампир клон. Чармилион с броня. Дърво, Тревенант. Крокорок, това ти ли си? Мега Херакрос. Следващо пакетче номер. Това е номер 8. Да, след него ще отворим едно пакетче с покемон карти. О, това се отваря много трудно. Може да има нещо готино там. Не, че ще разбера. Уж пише, че трябва да има някакви по... Върху кутията пише някакви по-редки карти да има. Този алонски, т.е. галарийски дармани там. Охлюв. Лъвче. Някакъв с меч. Кумалиса. Някой фърга там. Някакъв магиосник. Дракон. Някакъв... в Дигимон дори хората да са Дигимони. Питърмон. Предполагам, това е някакъв човек на име Питър, който е станал в дигитално чудовище. Тук имаме лъв. Това са Огалеолие. Имаме това Габумон. Това е известно. О, изкарахме този Такеши. Дед го имаме като промоционална карта. Тоест не Такеши. Такаиши. Същото. Споменах ли, че дори не знам как се играе тази игра. Взех ги просто от любопитство. Нека да отворим пакетче с покемон карти, където вече разбираме какво, що е, как се прави. Но тая карта изглежда да се изпилява. Тия трябва да ги обръщам така. Ето ви код карта. Така, видяхме, че цялото е зелено, значи няма да има нищо. Кой знае какво, 4 карти отпред. И имаме мрачна енергия. Отбор Гузма и Хала. Бишарп, Тропиус, Чинчал, Азурил, Ръфелд, Одиш, Раутс, бляскавата ни карта е Лоурейн, а рядката е Уивайл. Това бяха нашите покемон карти. Нека да отворим следващите 8 пакетчета с Дигимон карти. Тук на тия пише играч едно. Едната карта беше с... Задната и част беше с такова, с бяло, тази е с синьо, изобщо не знам какво става. Лего. Тиквеник. Ловче. Нещо там. Меченце. Булдозер. Гоблин. Камък. Котка. Трансформер. Дръпнах две карти без да искам. А тая карта изглежда бляскава, може да е нещо хубаво. Биозимон.
И тук имаме още една трейнер карта, Кари Камия. Play this card without paying its memory cost. Да. А имаше едно видео, дето казва как се играе играта, обаче не съм го гледал, защото не знам. Не знам защо. Тук играч 2. Което не знам какво е, що е. Така, имаме лъв, меченце, магиосник, някакъв карконджур, крокорок, робот, още един динозавър, някакъв камък, растение, някакъв робот. Това изглежда като дракон. Чиринмон, това да не е Кирин от китайската митология. Това нещо, това е, изглежда бляскаво. Судомон. О, тия дигимони направо с мечове са бият. Така, отворихме още две пакетчета. Продължаваме нататък. Февруари месец би трябвало да излезне и второ разширение на картите. Ако ви харесва това видео, може да направя и още едно. Но не знам, има ли фенове на Digimon изобщо? Една друга разлика, която знам на Digimon с Pokemon е, че там главните герои в анимето, те растат. Не стоят като Сатоши 10 години, 10 годишни за 20 години поред. Въпреки, че в анимето споменават, че е минала година. Това кученце изглежда сладко. О, този някакъв по-така. И тук имаме още някой караконджор. Така, колко пакетчета отворихме? Не знам. Ще взема да ги разделя тук. Ето тук слагам 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И така, ето тук сами следващите, които ще отворим. Върху кутията на тия пише, че има някакви порядки, някакви не толкова, обаче нищо не разбрах. Херакрос, Чармандър, Гоблин, Владимир от League of Legends, Blitzcrank от League of Legends, някакъв скин на Тимо. Лъвче. Тинкърбел от Питър Пан. Имаше Питър Мон, така че би трябвало да има и Тинкърбел, дето е от Питър Пан. Унази фейчка или там, каквото е. Предполагам, това е Тинкърбел. От Тинкър Мон. Тук нещо с пипала. Този го имаме. Това момиченце. О, нещо страшно. Вена Миотисмон. Не мисля, че има покемон с толкова дълго име. Освен Крабоминабо. Слагаме го при останалите карти. Упс! Стана беля. Всичко се разхвърча. Така, следващото пакетче. Видях нещо бляско. Като гледам на рядката карта, би трябвало да е някъде последните. И тук имаме някакъв рицар, отново Чармилион,
пак Чармилион. Изглежда ми като робот, меченце. Това сигурно е Тибърс на Ани от League of Legends. Имаме това нещо, дето съм го виждал преди. Габумон. Скаймон. Сигурно много цоцка. Тапирмон. Тук е някакъв робот. Е, този сигурно преди да стане в такъв булдозер, робот, дракон, динозавър. Преди това е бил едно сладко котенце. Сигурно нещо такова. Тук имаме някакво детенце, още едно детенце и това ни е по-блясковото метал грумон. Следващото пакетче. Мисля, че трябва да има една гарантирана супер рядка мега утра, не знам с каква готина карта. Тук е много. Не знам дали много си лечат като покемон картите, които или са някакви златни, или са някакви с дъган. Така, имаме той нещо. Имаме динозавър, имаме клинкланк. Още едно котенце. Прилеп. Той. Яйце. Тогипи. Зло Тогипи. Още един Солгалео. Някакви роботи там, някакво чудовище. Този. Треньорска карта. Още две пакетчета преди да отворим пакетчетата с покемон карти. На едните отзад пише играч 2, на другите играч 1. Така, имаме Чармандър, имаме мечове, Чармилион, може да си евозираме нашия Чармандър. А това нещо, това дет май е водно. Този клоун, тук някакъв Чармилион пак, къде е Чаризард? Това не изглежда зле. Това е по-различно от нещата, де сме изкарали. War Greymon. Доста бляскаво нещо. Не знам дали това трябва да е най-рядката карта, затова нямам някакви избухващи реакции. Като вау, вау, изкарахме нещо супер. О, невероятно, вау. Не знам, това видео става дълго, но поне ще има какво да гледате, ако ви е скучно и не знаете какво друго да правите. Играч 1. Имаме зло Тогепи. Тук някой не пръска. Робот. Охлюв. Сяншру. Меченце, ловче, то ми изглежда като вампир. Дейвид Рейман, желязен ангел, това и това ни е последната карта. Гига Бластер. И време за покемон карти и да видим от тях ще изкараме ли нещо готино, за което да закрещим. И така, ако не е обърнато, трябва. Ето код картата, сега няма да разберем отзад зелено с бяло ли е или само зелено. Слагаме 4 карти отпред. И имаме водна енергия. Кърлия. Ролер скейтър, Клафери, Магнемайт, Йорки, Трапинч, Снизъл, Сфил,
Бляскавата ни карта е Юпитър и рядката карта е обикновена слона. Продължаваме с последните 8 пакетчета Digimon карти. Мисс Джонзи Греймон е, като беше там ни най-рядката карта от кутията и не знам дали ще имаме нещо по-готино от това, нещо като дъга или не знам какво, нещо златно. Така, отново имаме Солгалео, имаме Лего, маймуна, някакво пиде. Изглежда добре, пак Чермизион, много Чермизиони има тук. Та опция се води, Option. Имаме Дигимон, тук някакъв железен Тираномон. Тирантрум. Пак Греймон, Чермизион. Граундрамон. Този дявол. Това нещо. Мат Дог Файер. Огън на Лудо куче. Лудо куче огън. Някаква феечка. Лилимон. О, забравих да махна това. Дори не знам коя не се води рядката карта. Не знам дали някъде отдолу пише редкостта или какво е. Или има някакви неща, дето са ги отбелязва коса. Нищо не виждам. Ето го следващото пакетче. Да ноги направят по-лесни отваряне. С следващите сетове. Ако получим 100 харесвания, ще отворя и втория сет. Така, имаме Сент Шру, Блицкранг, някой с меч, Гоблин, Гъбка. От това е този. Този покемон. Шрумиш. Не, както беше. Фунгъс. Монодрамон. Този ми прилича на голем, обаче пише, че е картофено пюре. Тук е някакъв лъв. Тапира. Това изглежда се смеска между котенци, змия, гущер, лъв. Този е известен патамон, картоф с летящи уши. И кимерамон. Някакъв смесен дигимон. Ох! Продължаваме нататък. Събрах много буклуци тук. Така, махаме това нещо, тето е за първи-втори играчи. Имаме този Габомон. Чармандър. Отново имаме Лъв. Злотогипи. Това нещо е електрическо. Това сигурно пак е електрическо. Някакъв удар. Някакъв нокът. От това съм го виждал преди. Палмон. Това предполагам, че е какния. То не изглежда зле. Чудовище. Рермон. Това е нещо по-фулаут. Метър Гарурмон. Не изтеглихме ли вече такова? Не помня. А така, за момента покемоните са общо 920-30, а проучване, което направих преди време и открих, че дигимоните на брой са към 11 000. Значи тук маймунка, Фунгъс Амунгъс, Талонфлейм, кокошка. Той, това, тиквеник,
Това изглежда сладко, засиян. Това и Йокомон. Това е някакъв фул арт. Май. Това е последната карта от това пакетче. Продължаваме с следващите. Останаха още 4. Това пръкна тук, така че отваряме негово. Първи играч. Имаме това, тиквеник, саншру, това, пинсир, литлио, това нещо, този, това и някакво чудовище там, чармандър, церберус, мон е последната карта най-отзад. Трябва да проверя какви са правилата на тази игра, защото сега ми изглежда сложно. Той покемон картите ми изглеждаха сложни преди да научи правилата. Ако не сте ми гледали видеото, където обяснявам правилата на покемон карти и пропускам доста неща, гледайте го. Така, първи играч тук имаме някакви птица, лъвчета, чармандър, който е професор. Този келеш. И ни останаха последните две пакетчета с Digimon карти. Нека отворим той нещо. Играчиш две. Така. Dimension ножици. Окуамон. Това... ето е тази русия. Казва си... забранено изкушение. Вау. Има ли много секс в Digimon? Предполагам, че има, защото някои от главните герои са пораснали и си имат собствени деца. Доколкото съм чувал... този Digimon не може да бъде изтрит от билка срещу security Pokemon Heracross Солгалио, който е ядосан. Това тиранозавър и той. Мисля, че онзи ни беше най-рядката карта, дето изкарахме. Това е някъде в купчето. Някъде тук. Не знам къде го оставих. Ще ми отнеме време да го намеря. И това ни е последното пакетче с Digimon карти. О, още в началото ма има нещо готино. Да видим. Изглежда се блясто. Така, играч първи. Това не знам, изкарахме да го вече. Да, мисля, че го изкарахме. Така, какво имаме нататък? Имаме този. Нов Габумон. Нещо дет мачка. Някаква змия с ръце. Куче. Това... Ревенант, Питър Пан. Обратно за отмъщение. Тиквичка. И това ни е последната карта. Мистериозен мон. И приключихме с Digimon картите. И това видео стана прекалено дълго. Така. Ще отворим пакетчето с покемон карти и това нещо, което не знам
Може би това да е супер ултра мега яката рядка карта. Special Box Promotion Pack. О, нещо специално. Две карти вътре. Но първо да отворим пакетчето с покемон карти. Ето код карта. Слагаме 4 карти отпред и гледаме какво има и какво няма. Така, желязна енергия имаме Червенко и Синчо. Космоем, Малао, Одиш, Рафлет, Пиплъп, Алолански, Вулпикс, Роклъв, Уизинг. Ни е холографичната карта, а рядката карта е обикновено Фиони. Ех, и с покемон картите нямахме късмет. И така, преди да приключим това единствено по рода си видео, след което ще смея да твърдя, че съм първия българин отварял Дигимон карти в YouTube, ще видим какви са тези две промоционални супер, не знам си какви карти. 6 типа общо. Това не изглежда толкова готино. И това е този главния герой, ама по-пораснал ми. Тия не ми изглежда толкова готини. Еми. Както да е. Ако съберем повече от 100 харесвания, като излезне следващата кутия, ще направя още едно видео. Аз знам, че няма да съберем 100 харесвания, защото нямам толкова абонати. Благодаря ви, че гледахте и се пазете. Покемон.